Съдбата на Арес развълнува много хора, а и как няма. Докаране от бившите си стопани до такова жалко състояние, че дори ние не сме виждали толкова окаяни бездомничета. Той е живял на синджир, не се е хранил достатъчно и не се е движил пълноценно. От нашия лекар, доктор Кристиян Петков, ще научим как дойде Арес при нас и как е в момента. Арес дойде при нас в едно неглижирано състояние. Явният му проблем с крайниците не беше единствен. Той имаше и контактен дерматит, предполагам заради начина на отглеждане. Имаше също възпаление на ушите, беше в кахектично състояние заради ограниченото количество храна, което е получавал. Освен всичко, той беше и с анемия, което трябваше ние да коригираме преди да бъде той един годен пациент за хирургия. Странично от това имаше също и положителен тест за дирофилариоза, за което е започнато лечение, което дълго ще продължи, но за радост то не е високостепенно като степен на инвазия и позволява това той да бъде опериран преди да е приключил целият протокол на лечение. Доктор Петков се грижи за Арес и неговото стабилизиране. Сега обаче дойде времето и да обърнем внимание на най-големия му проблем – деформацията и на 4-те му крачета. Идваме при доктор Златинов пълни с надежда, че талантът и уменията му ще превърнат Арес в нормално куче. Здравейте, докторе, пак сме ние. Този път обаче ви водим, за съжаление, домашно куче. Да, то домашно. Просто е породисто. Арес с известната история. Сега за първ път го виждам и се запознаваме и той е доста симпатично куче, така че разбираме интереса, който е предизвикал. Доста оплашен, обаче доста добър. Много добро животно. Сега ще трябва да му решим медицинския въпрос. И от рентгенови снимки се вижда, но и прегледа го потвърждава тоталната луксация, макар и хронична в китковите стави. Това е основният проблем на Арес, който е толкова зле, че изисква дефинитивна терапия. Хубавото, че няма деформация на костта. Деформацията идва от китковата става. Просто тя е безкрайно нестабилна и се е изместила. Някои лигаменти са разкъсни, разтегнати и това е крайният резултат. И това няма как да е нормално или безболезнено. Това е повече от ясно да стъпва на тази част от стъпалото е проблем. Немските овчарки до някъде много бързо израстват като костна структура, мускулите им са доста слаби. И ако това се комбинира с недохранване, слаба мускулна маса, обикновено ако животното кахетично и ограничено движение. Нископротеинна диета, да, това също е фактор. Т.е. пасивно, ако натиска на китките, без да има възможност да развие мускулите. От един лек проблем лесно започва да прогресира и в един момент е извън контрол. Също при домашните животни, които някой би обърнал внимание, рядко виждаме такова нещо. Самото тяло е много кахетично, т.е. няма мускули. Добрата новина, че задните крака му изглеждат окей. Така ли, че немските овчарки имат малко скосена задница, имат малко ето такъв тип походка, но скъсяването на предния крак от тази скълчена китка води до цялата деформация. Да, и просто той компенсира с задните крака. Две думи за операцията на такава киткова става, която е толкова деформирана и скълчена, няма как да се възстанови нормално. Изисква една стандартна операция, нарича се артродеза, фюжен на китката, при която избираме нормалния физиологичен ъгъл, поставя се костна присадка, един имплант, една пластина и от такава позиция такава при него, идеята той да може да стъпва нормално на фалангите и китката да е права, дължината на крайника се възстановява, оттам цялата структура на тялото и задните крака. Трудностите идват от това, че той има изкълчване. Тоест анатомията е променена и ще трябва правилно да я позиционираме в права равнина, за да няма изкривяване на крайника. Отделно, разбира се, от това, че не се е движи достатъчно, не е използвал добре костите си, те стават по-меки. Той е млад освен всичко. Така че един от акцентите при операцията е перфектно да се позиционират имплантите, да са подходяща технология за ключовете си, която може да осигури стабилност дори в мека кост. Тук се очаква костно зарастване, след което, примерно след около 2 месеца, колата не е толкова важен, риска от проблеми намалява. И особеното е, че сме решили да му оперираме двата крака едновременно. Малко е нестандартно, но би ускорило възстановяването и ще спестиме няколко месеца. Така че трябва да сме перфектни с хирургичната интервенция
след което грижи като физиотерапия, заякване въобще на тялото ми, на мускулите, ще от полза. И това може да започне, да речем, най-рано 2 седмици след операцията. Така че ако той започне добре да ползва краката и се чувства добре след двустранната артродеза, вече нали, ролята е на общата грижа, правилно раздвижване, упражнения, които могат да се правят физиотерапевтични. В принцип е тежко състоянието, трудно, обаче аз съм оптимист, че ще го правим. Като си свършим работа с малко доза късмет, ще има най-вероятно радикална промяна в начина, по който стъпва. Това е китковата става, която е оксирана. Оксирана означава тотално изкълчена. Ние тук мястото. Евентуално целта е не точно това да постигне, но да се постави един имплант, който я държи. Това е тук мекотъкано подуване, тя е тотално оксирана и очевидно има анголация, която е правилното място. И това става просто. Ето ни и обратно у дома във фермата. Операциите на двете крачета минаха много добре и сега Арес има 2 седмици почивка. След това ще трябва да се потруди и той. Предстои му интензивна физиотерапия, за да може да се научи да използва новите си прави крачета. Благодарим на дарителите, които направиха това възможно. Ени Леско София. Заедно помагаме.